Днес искам да ви запозная с един често срещан в практиката казус, а именно, може ли съпруга да продаде имота, в който живееме, без аз да знам. Тоест, имот, който е придобит по време на брака и приемаме, че на лице имаме съпружеска имуществена общност. Казвам приемаме, защото имам предвид, че няма сключен брачен договор. В този случай, за да се извърши сделка на разпореждане, примерно покупка на имот, продажбата на имот, ипотека или пък дарение, ако имот е придобит по време на брака, без значение на чие име от двамата съпрузи, то при нотариуса трябва да се явят и двамата, за да дадат своето съгласие. Ако не отиде да дадат и двамата съгласието си, сделката не е нищожна. Т.е. по отношение на тази сделка е налице една висяща недействителност. А какво означава това на практика? На практика означава, че съпругът, който не е дал своето съгласие, има възможност да се защити своето право по реда на исково производство пред съда, искате по реда на Семейния кодекс, в кратки срокове. Това е така наречената висяща недействителност.